Добър вечер на всички. Дайте сигнал в чатовете, за да знам, че чувате и виждате. И започваме. Днес е 10 юни 2020 година. Ще направим редовен преглед, комплексен анализ за седмицата. Ще видим какво ни е предложила миналата седмица и какво имаме през тази. И какво да очакваме? Миналата седмица така се затвориха доста от сделките, които имахме отворени, и тази до момента е така по-бедна на събития при основните валутни двойки. Ще започнем от еврото. Ситуацията е на отблъскване на по-големите графики, на отблъскване от основни подкрепи, но тук на седмична графика пък идваме до едни основни съпротиви. Смятам, че сега трябва да имаме някаква корекция на това импулсно възходящо движение. Може би, ето до тук така, поне да бъде тази корекция. Тоест, чакаме да има завъртане. Тук на дневна графика тренда е строго възходящ, с така забавяне на темпото. Ще видим какво ще ни предложат следващите часове, когато очакваме важни данни от Съединените щати. На 4 часа също имаме един хубав троен тренд, който сякаш завършва, и в последните часове имаме един нисходящ импулс при движение надолу. Тук ще търсим двоен връх, но този двоен връх вече е развален всъщност заради така тези по-високи стойности, но ще търсим нещо, някакво завъртане. Все още не се очертава такова. Тук на един час няма смисъл да отиваме. Швейцарския франк на дневна графика виждаме едно изключително така нисходящо движение, което аз лично не виждам как щяхме да хванем. Тук на тези графики на 4 часа имаме един тесен 4 часов тренд, който също никак не е удобен. Така, британския паунд на дневна графика, силен възходящ импулс, проби тези сериозни дневни технически нива. Сега е нормално да имаме определена корекция, да тестваме поне нивата отгоре. Това е около 140 пипса нисходящо, но нямаме сигнал още. Затова, освен тук, ето тази вчерашна свещ, която е по своята същност обръщаща, но тя идва много високо и никак не е удобно да я използваме за тази цел. На 4 часа виждаме един строг клин, който се образува. При пробив на клина ще търсим ходове за продажби. При японската йена виждате колко вече се приближи до края на тази остра консолидация. И през този месец имаме докосвания и на двете линии, и на двете рамена на консолидацията. Ето, това е миналата седмица, това е тази седмица. Сериозно нисходящо движение през тази седмица. И аз лично очаквам пробив надолу, но за сега няма такъв пробив. На дневна графика виждаме как цената се задържа още в консолидацията. От гледна точка на дневната графика имаме още много време. Но ще наблюдаваме да видим какво ще стане. Тук някои търсиха трета точка. Третата точка може и да се изпълни, тъй като стопа е. Ето тук сега вече е по-удобно за вход, но аз лично не бих търгувал йената по този начин. На 4 часа нищо, което да ни впечатли. От тук нататък почват по-интересните ситуации. Канадският долар направи нисходящо движение, което отдавна чакахме. На дневна графика тук имахме сделки, ако си спомняте, за продажби, множество сделки, които постепенно се изпълниха. И сега в момента нищо няма, за което да се хванем. Тук може би това е един флаг, но съмнявам се да се получи този флаг. Ето тук може да разчитаме на евентуално двойно дъно. При тази ситуация в последните часове сериозно връщане имаме. Много-много трудна ситуация цената да намери посока.
При Австралия също има определен потенциал. Австралия върви възходящо последните седмици, както и дни, и достигна ето тук сериозни технически нива на диагонални съпротиви, които бяха пробити сякаш. И сега се намираме вътре в тези съпротиви. А на 4 часа очертава нещо, което може да се използва като глава и рамене. Стига да затвори сега тук едно трето рамо и тогава ще видим едно движение, така като корективно движение на това сериозно възходящо движение тук. При Нова Зеландия нещата се развиват малко по-бавно, но пък по-стръмно, сериозно възходящо движение и тук въобще навсякъде наблюдаваме отслабване на щатския долар, което е в противоречие с икономическите новини, които идват от Съединените щати. И ето тук на 4 часа също можем да разчитаме на евентуален двоен връх при затваряне така надолу. При евроиена нещата вървяха също много добре, изпълниха се тук целите по, да кажем, от тази трета точка, отдавна се изпълниха, че и се и преизпълниха. Много бурно движение нагоре и тук на 4 часа. Сега една глава и рамене, която не е особено красива, но някъде може би ето така минава линията на шията. При пробив ще търсим входове за продажби. Паунтиена е също много интересен в момента. Имаме на по-големите графики отскачане от тази подкрепа тук в последните месеци, виждате, и на седмична графика се отработи това двойно дъно, което трудно щеше да се хване. Не знам, може и някой да го е хванал от търгува на седмична графика, но то беше отработено и сега виждаме един нисходящ импулс в тази седмица, която още в момента тече, но последните два дни имаме нисходящ импулс, който продължава и днес. Тук на дневна графика виждаме, че пазара е отработил бързо-бързо ето тази цел, която цел е тук по ето този клин. Много добре и много точно беше изпълнена тази цел. Трендът е изключително възходящ. Сега вероятно приближава към трета точка и от тук някъде ще продължи отново нагоре и ще стигнем до ето това техническо ниво от седмична графика от 135.16. А на 4 часа тук са очертания ни не лоши глава и рамене. Виждате последните два периода как така вървят и много сериозна битка става. Ето тук последните няколко периода, особено последните два. Имаме сега, вероятно, това ще разберем след около, да кажем, утре, тук дали ще можем да построим вече един ето такъв нисходящ тренд канал. Надявам се това да се случи и тук да може до, поне ето до, до тези нива да нещата да ги направим. Така, при златото не е толкова ясно и аз лично се въздържам да търгувам златото тези дни, но в крайна сметка тук това може да се брои за една трета точка, това да се брои за двоен връх или пък по някакъв начин, ако искате и глава и рамена, по-скоро двоен връх, който вече е отработен и сега евентуално да се образува така да тръгне този тренд да се доизпълни като за начало ето до това ниво. На 4 часа няма нещо, което сега тук някои мислеха глава и рамене, ама не става, не е достатъчно добре структурирана тази фигура. Така че това е тук, действието се развива по-скоро на дневна графика. Само да хвърля едно око как върват нещата. Имаме импулсно отслабване на долара в момента отново. Т.е. в момента. При среброто е малко по-интересно, отколкото при златото. Среброто е затворено в този рейндж на месечна графика и сега е достигнало горната част на рейнджа. Логично е поне малко да тръгне надолу. Тук имаме на дневна графика един клин, който сякаш е тръгнал, но не съм си правил труда въобще да слагам цел на този клин, просто не би го търгувал.
на седмична графика. Ето тук глава е рамене, която май ще отиде и, да, и ще се изпълни. Вече, за съжаление, входа отдавна е изпуснат. Бил е добър вход. Ето тук. Но някъде, ето до това ниво, така изглежда, че ще стигнем. Има логика, ако долара отслабва, т.е. ако долара се засилва, тогава среброто да направи едно възходящо движение. Не търсете логиката, смисъл, има такава нагласа на пазара, не че има логика, но има такава нагласа на пазара и този тренд изглежда, що годе строен. От тук нататък да видим нещо, ето това е нещо интересно, тук колеги предложиха, ето тази глава и рамене, която доста стръмна линия на шията, но в крайна сметка даже може да я считаме и за изпълнена, ето, с това движение до тук. И сега имаме една трета точка, която общо взето се получава доста добре структурирана на дневна графика. Няма нищо на седмична, обаче тук може да се пусне един такъв диагонал. Мисля, че не е толкова важен, така поне погледнато. По-скоро е важно как ще затвори ето тази последната среща на 4-часовия период след около 1 час. Тогава вече така ще имаме повече яснота. Тук стопа е доста близо. Даже аз ще пусна сделка на тази демосметка. Момента е да кажем, че не правим никакви препоръки за взимане на търговски решения. Всеки сам решава какъв риск да поеме. Но просто е така, обменяме идеи и за тази цел ще пусна тук една такава сделка. Съвсем произволно слагам тук управление на капитала, не правя, но не го подценявайте, то е ключово важно за успехът на каквото и да е такова търговско начинание. Ами нещо такова тук сякаш се очертава. Добре. Европаун, тук имам някаква сделка по Европаун, която е останала, не знам по какво е, но вероятно е на 4 часа. На дневна графика имаме, всъщност това е на дневна графика, ето тук глава и рамене някакви имаме. Така някакси не ми се виждат много добри, но напълно възможно е и да се изпълнят. Паунд Швейцария. Я да видим паунд Швейцария. Не съм почитател на тези кросове с швейцарския франк, но защо пък да не погледнем, даже го нямам тук, поне не го виждам. Паунд Швейцария. Видим тук как се слагаха нови инструменти. Ето го паунд Швейцария. Да видим какво е положението при него. Добре, тук имаме достигане на исторически минимуми, като някъде тук евентуално ще търсим и ниво на подкрепа, което обаче трябва да бъде поставен ето така. Добре. На 4 на седмична графика имаме двойно дъно, което още не е изпълнено. Сега отиваме към входната точка. Така, то е обещаващо. От тук обаче имаме една трета точка надолу, а пък тук имаме един такъв диагонал контратрендов. Така че от това с такива неща внимавайте, не ги пренебрегвайте. Нека да видим какво ще покаже с тези линии. Да. Доста добра трета точка тук имаме. Но пък имаме и по-високо дъно, така че това е една консолидация, няма тренд, няма трета точка. На дневна графика също няма нищо, по-скоро имаме някаква рейнджова ситуация, която се разширява ха нагоре, ха надолу.
или една разширяваща се структура. Нека да видим. Докато не се начертае, няма как да се прецени. Да, нещо е такова. Нещо такова имаме. Като едно рамо и такова нещо, като друго рамо. Или дори така, може да се вземе. Обещаваща е тук ситуацията, но след като излезем от тези рейнджове за мен, тук прекалено тясно е затворена цената и на по-малки графики не знам доколко е добре да се търгува, тук да, тук се очертава добри глава и рамене, има пространство надолу, ако пренебрегнем ето тази линия тук от месечна графика, тя хич не е за пренебрегване, не че не може да изпълни целта на фигурата, но защо да поемаме излишни рискове? Иначе изглежда доста добре тази глава е рамене. Да. Ами ако преодолее тази линия, може да слезна в някаква такава сделка. Тук имаме и трета точка по тренда, и тренда вече е структуриран. Ами може да стигнем до... Да, след като не сте стигнали тази горното рамо на консолидацията, време е да стигнем долното рамо. Да, ами това е тук. Нещо друго, което да ви е интересно да погледнем. Няма друго. Нали? Да, тук имаме при Австралия, Нова Зеландия. Интересна ситуация. Сега ще чакаме евентуално тук едно още рамо. Ще бъде много хубаво. Иначе супа от костенурки имаме ето тук. Пробваме да ги очертаем. Или греша. Ами не, няма супа от костенурки. Много така ми харесва тази фигура, но по-скоро няма. Имаме двоен връх имаме тук. Или глава и рамене. Все още така или иначе не е отворено. Ще като за двоен връх, като за глава и рамене, как ще стане, то горе-долу същото, стига да направи тук едно рамо още, но интересна е ситуацията, ще я наблюдаваме и мисля, че има тук потенциал да слезем така по-надолу, но преди това може би трябва да се качим поне малко още нагоре. Ще видим. Добре, мисля, че това е тук. Сега бързо приключваме, просто защото няма какво толкова да дискутираме. Само един момент, тук исках нещо друго да ви обърна внимание. Така че да считаме, че сме приключили с тази част и сега след секунди искам да ви запозная с някои неща, свързани с трендовете и рейнджовете, защото по-младите колеги допускат сериозни грешки именно в тази част. Така че след секунди ще продължим.